аз мисля, че и аз като е много трудолюбиво момче и много трениран и мисля, че има някакви затруднения срещу италянеца. Мисля, че слепота ще се справи с него. Кажи сега малко повече за твоята среща. Видяхме, че отнесе просто опонента си и нямаше никакъв шанс срещу теб. Толкова ли лесно беше, колкото изглеждаше? Ти го направи да изглежда много лесно. И това ми беше първият мач за тази година. Очаквах да е по същия начин, тъй като ми е познат противник. Играл съм с него на Европейско първенство за мъже на полуфинала. Пак по същия начин нямах никакви затруднения. Както треньорите казаха, слушах се с тях. Слушах също така и президента на Българска федерация по бокс Красимир Ниски, което благодаря за неговите съвети. Доста лесно протече мач. Нека сега да проследим какво ще направи Ясен. Разчитам на твоя експертен коментар в случая, да казваш, когато забележиш нещо по-съществено. Пак в началото виждаме, че е малко по-активен. Да, по-активен. Това е неговата игра. Винаги в началото контролира играта, докато го пипа и след това той започва да се отпуска и доста добре играе. В момента, който наблюдам, спокоен е, отпуснат. Надявам се да продължи по това по същия начин. Сега в момента гледаме доста точно ляво куше. Италянецът се опитва да изглежда агресивен, но в същото време това не води до вкарване на удари. Да, той италянецът си играе напред, но както гледам, не може да определи правилната дистанция, тъй като аз е наистина за тия килограми си удра доста силно и може би респектира противника. Чудесна комбинация, сега видяхме от Ясен, след това и ляв прав. И то при отстъпване назад нямаше пълната сила в него, да, въпреки ето. Това остана доста респектиран ми се струва скиача. Както гледам, карва два удара на изтеглянете винаги си за последен, което е това се иска от него, не получава много удари. Това, което ти каза преди малко за скияча, важи обаче пък за Ясен. Той осъзнава много добре дистанцията между двамата. Прави впечатление, че дори да сте по-низките в единоборството, винаги вие сте тези, които първи осъзнават дистанцията между двамата. Да, за сравнение за момента доста тежко удари нанесе. Аз не съм виждал до сега при него някакъв проблем да има трудност с дистанция. Така. Той винаги се е бил по такъв стил, че още в началото усеща винаги дистанцията. По-лесно ли е, когато съперникът ти така те връхлита, както в случая прави скияча? Зависи какъв боксер си сега, примерно. На мене ми е доста по-лесно, когато вървят срещу мен, тъй като аз съм контратакуваш боксер и нямам такива трудности с такива. Но единствено трудно, което е малко повече изморяваш, нали? Но когато човек е доста подготвен, не мисля, че има някакво. Чудесно попадение с дясната ръка за Ясен Радев. Има предостатъчно време. Виждаме, че контролира темпото като цяло, са по-точни неговите попадения. Много разпиляна е играта на Томазо Скияча. Аз мисля, че Торо достатъчно убедителен и доста респектира италянеца. И въпреки, че е толкова убедителен, не спира в нито един момент, не забавя темпото, напротив, даже вдига оборотите на моменти. Да, това доста добре се вижда. Почивка и за двамата. Колко важни са указанията, които получавате по време на почивките? Времето е кратко и вероятно през това време просто искате да си поемете въздух, да си възстановите дишането. Колко важно е и успявате ли да запомните това, което му казва треньора? Да, това е най-важното съвет на треньора, тъй като ние сме вътре в ринга и много не виждаме какво се случва. Но те са отвънка и виждат как върви всичко и виждат слабите страни на противника, тъй като има боксери, които примерно когато играят, съсредоточени са абсолютно за мача, пък те гледат противника, нали, слабата му страна, къде му е ръката и така нататък. И доста добре важно, както казахте, трудничко е, но човек когато е подготвен, достатъчно няма затруднения. Ти докато се дишаш и възстановяваш, ти просто слушаш треньора. Какво казваше Александър по време на твоята среща в паузите? Какво ти казваш? Да, това ти е играта, моето момче. Водиме мача, браво. Нямаме никакви забележки, продължава по същия начин, но не се отпускай. Това бяха неговите думи. Кратко и ясно. Опитва се да затвори във ъгъла скияча.
Ясен Радев. Ще трябва да намери начин да се завърти Ясен и да излезе от тази ситуация. Но пак скияча се опитва да изглежда агресивен, но не успява да постигне нищо, кой знае какво. Да, това, което наблюдавам, опитва се да е агресивен, но когато влезе в размен е доста тежко да реполучава от Ясен. Което това е плюс за нас. Прави впечатление, че редувате и той, и ти ударите в тялото с тези горе в лицето. С ударите в тялото, вероятно, целите свалянето на гарда на съперника. Да, лично аз целях хем да му сваля ръката, хем да му притисна слънчевия спит, така да му затрудня дишането. Един апъркът тук пропусна Ясен Радев. Но нищо, кой знае колко притеснително поне на този етап. Лява круша в лицето на скияча. И пак се опитва италянеца да прикрещи в ъгъла Ясен Радев. Браво. Наистина доста спокойна игра, виждам от страната. Извини се веднага Ясен за попадението в тила. Осъзна своята грешка веднага. Лицето на скияча. Кога решаваш, когато така те връхлите съперника, кога решаваш дали да е прав удара или да е круше? По-скоро рефлекс. Но това все пак е една заучена ситуация, която се тренира по време на тренировка и по време на матч ти го правиш без да си го. Самото око и реакцията ти определят. Правеше впечатление. Аз те питам, защото правеше впечатление и в твоята среща, че понякога пускаш ръката и сякаш, че по средата решаваш, че по-ефективно ще е крушето. Да, това е до заучена ситуация. Не го мислиш, да, без да мислиш изобщо. Да. 25 секунди до края на втората част. Доста по-агресивен скияча видяхме, но отново без кой знае каква ефективност. Напротив, използваше всеки момент за контратака Ясен Радев и взимаше максимум от всяка една ситуация. Натискането надолу, разбира се, забележка за скияча. Това се прави в лицето на италианския боксьор. Последни секунди буквално и почивки пак за двамата състезатели. Чувате подкрепата от феновете тук. Както тя беше за Ергюнал Себахтин, сега е същата и за Ясен Радев. Чудесно е, когато имате един такъв цял щаб зад гърба си. Всяка вероятност за вас е добре, когато имате подкрепата на хората тук в залата. Да, особено просто един вид имаш, така да го кажа, като буст от публиката, нали? С една дума, доста повдигат, нали, с настроение да видиш как приятели и познатите подкрепят дори някои непознати. Все пак ние сме българи и точно това е момента, който дори най-малката подкрепя би помогнала. Аз помня, имах една гала вечер 2019, която беше в град Кърджали срещу Прохор Рязанов, където наистина тогава осъзнаваш какво е да играеш на своя родна земя. И на също така и на Европейско първенство 2019, когато играхме тук пак в зала София. Наистина чувството е уникално просто. Не мога да опиша една дума. Последен трети рунд на сблъсъка между скияча и Радев. Лява круша в лицето на скияча. Още едно попадение с лявата ръка за Ясен Радев. Чудесен скиваш. Сега комбинация 1-2 в лицето на Ясен Радев, но той връща с десен прав. Понякога се опитвате да предизвикате съперника, като леко сваляте гарда, за да го приближите към себе си, нали така? Да, аз доста често съм го правил, когато играя с по-ниски противници от себе си, тъй като една идея се отдалечавам от самата дистанция, тъй като когато човек е доста по-нисък, особено в тези категории, са взривни, нали, за да не получи някакъв удар. Но в момента гледам, че Ясен доста добре се справя, но
не мога да разбера защо съдите обсъждат 3 на 2 втория рунд, тъй като според мен си взима убедително матч. Лява кошера в лицето на Томазо Скияча. Жоел Арата вече ще влезе на ринга. Винаги е много експресивен, когато обяснява. Да, да, той доста много изживява нашите матчове, когато е фъгъла, все едно, нали, един вид, но все пак това е един екип и треньорите може би го изживяват също както ние го изживяваме. Даже при тях е по-лошо, защото те реално не могат да направят нищо. Да, има моменти, когато треньора го съживява повече, отколкото един самия спортист. Защото тъй като те също така ние как тренираме и те ни обръщат внимание на тренират, също така и работа е взаимна. Последни 35 секунди до края на срещата. Продължава следното клинче и Ясен Радев. Ясен Радев. Сблъскаха тук главите си. Лява кошера в главата на Скияча. Добър скивач след това на Ясен Радев. Последни 15 секунди. По едно ляво круше размениха тук двамата състезатели. Край на срещата, този за тях. И фановете тук са на крака. Всички изтискат палци за Ясен Радев. Се надява той да направи достатъчно, за да постигне крайния успех. Сега ще разберем какво е решението на съдиите. Ти как смяташ? Според моите гледания, аз наистина мисля, че Ясен Радев, особено третия рунд, се взе напълно видително. Ще видим под наблюдението на съдиите. Това е нивото на точкуването. Желавам успех на Ясен. Това е най-важен момент. За Ясен Радев срещу Томазо Скияча. Това означава, че и Ясен Радев продължава напред към полуфиналите. Правилно предвиди крайния развой. Да, наистина доста добра страна, игра от страна на Ясен. Наистина поздравявам го.